Grr cha cha, grr ha ha, grr boom ba, grr ha ha. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Mulunga ni mulandi, ha ha la la. Ambana pukанела, ша la la la. Здравейте, приятели! Радвам се, че отново сте с нас в Imagine School YouTube Channel. Това, на което ще обърнем внимание днес, са така наречените опашати въпросчета или Question Tags. Заедно с мен тук са моите ученици от 6-ти клас и с тях ще ви представим един много забавен и, надявам се, полезен урок. Какво всъщност са тези опашати въпросчета? Да кажем едно примерно изречение. You like ice cream, don't you? Това нещо е въпросната опашчица. Всъщност, изречение от този тип как превеждаме на български език? Ти обичаш сладолед, нали? Точно така. Ти обичаш сладолед, нали? Това е въпрос, който всъщност търси потвърждение. Логиката на българската думичка нали е абсолютно същата, както и логиката в английският език. Нали произхожда според вас от кои български думички? Не от най-ли, а от какво? Не е. Точно така! Не е ли? Браво! Какво използваме, за да образуваме така наречените опашати въпросчета? Така? Примерно, don't you? Don't. Обаче какво е don't? Ко имаме изречението she doesn't like. Да, също. She doesn't like спагети or whatever. Това ще ни е опашчицата тук. Кой се досеща? Does she. Тоест какво използваме, за да образуваме тези опашати въпросчета? Как ги наричаме тези неща? Don't, does... Неща. Ами точно ли да го казах? Опашатите въпросчета са въпроси, търсещи потвърждение. Образуваме ги с помощта на спомагателните глаголи в опашчицата и обичайно превеждаме на български с нали. You like ice cream, don't you? Харесваш сладолед, нали? She doesn't like pizza, does she? Тя не харесва пица, нали? С помощта на какво образувахме опашатите въпросчета? Спомагателния глагол. Кой е спомагателен глагол? Зори. Do и does. С do и does, само с do и does ли? Не с is, isn't. Това от какво зависи, Адони? И с wasn't може. Може и с wasn't, да, може и с was и wasn't, но от какво зависи? Добре, хайде да вземем едно примерно изречение. Не зависи ли от времето? Ами точно така, зависи какво ни е граматическото време. Първо да видим примерчета за няколко опашати въпросчета в сегашните времена. Това не е. So, give me an example in present continuous with a question tag. Никол. You're riding a bike, aren't you? В опашчиците ще използваме в случая явяващите се като спомагателни глаголи am, is, are. Хайде да дадем по едно примерче. Супер, гора от ръце. Зори. Who are you going to ask your question to? Nicole's hair is on a ponytail, isn't it? Okay, it is, but you are asking somebody else. I want you to ask Nicole something. You ask her about somebody else. I'm asking you about somebody else. И как ще е опашката тук? Спомняте ли си от миналия път? Май. Не е май. Как беше, Пеп? Кажи им. Aren't I? Aren't I? В сегашно време с глагола to be, както и в сегашно продължително,
Използваме формите на глагола to be, за да образуваме опашчицата, съответно am, is, are. При положително изречение имаме отрицателна опашчица. Съответно при отрицателно изречение опашчицата ни е положителна. She is happy, isn't she? They are angry, aren't they? He is riding a bike, isn't he? We aren't watching TV, are we? Макар че с M беше малко по-особена ситуацията, спомняте ли си защо беше по-особен? Кажи, Пепе! Защото трябва да е с aren't I. Точно така, защото I am beautiful, amn't I, хич не звучи beautiful. В първо лице единствено число обаче имаме изключение. Там за благозвучие отново използваме aren't I. I am asking you, aren't I? I am beautiful, aren't I? Ти забрави ли го вече, Зори? Малко! Госпожо, като ходите на училище и Добре, окей. мъчат, малко си загубваш паметта и мисълта. I will ask Zori. Great! This turtle is beautiful, isn't it? Do you like ice cream? Didn't you? Is this the correct way? Do you like ice You cream? like ice cream, don't you? Точно така. Въпрос. Ето, Genius. една грешчица, която трябва да I'm a genius. да обърнем Aren't внимание. I? Опашатите въпроси, макар че са въпроси, те не започват като въпроси. Тоест не слагаме пред тях do и das. Isn't simple. Става интересно. Защо? Ако тук беше лесно, защото спомагателните глаголчета ги виждаме. Виждаме are, виждаме isn't, запомнихме вече за aren't I, нали, набиви се в красивите главички. Но при present simple, кои са ни спомагателните глаголи? Помним ли? Do и does в отрицателна форма, Don't you do? don't и doesn't. Да, обаче, когато напишем следното изречение, She likes ice cream. No, pizza. Let it be pizza. I don't want pizza. She likes pizza. да, понеже тук не го виждаме, does ще ли трябва? Не. No. No. Does she? No. Какво трябва да бъде? Doesn't she? Doesn't she. It should be negative. Проблемът е, че ние това doesn't не го виждаме. Т.е. трябва да се сетим за него. И много често допускана грешка е she likes pizza, isn't she. Нали? И нека отново обобщим. В Present Simple използваме спомагателните глаголи do, does, don't и doesn't, за да направим опашчиците. You like pizza, don't you? She doesn't like pizza, does she? They study hard, don't they? Past simple. Когато имаме глаголът to be, кои са ни частичките, които използваме? Doesn't. Past simple doesn't. Моля ти се, Wasn't, шести клас. weren't, was, were. Точно така. Имаме was и were. Първото примерче в кое време? Как го наричаме това време? Past progressive? Past progressive, точно така, т.е. Past малко избързахме. Ами да, защото ситуацията с глагола to Past be фактически и с past progressive е подобна, защото в past progressive фактически спомагателен глагол ни е миналото време на глагола to be, was и were, wasn't и were. И така, в минало време с глаголът to be, както и в минало продължително, където to be ни се явява спомагателен глагол, използваме was, were, wasn't и weren't в опашчиците. You were happy, weren't you? She wasn't angry, was she? They were at school, weren't they? We weren't watching, were we? Така, какво се
случва с past simple обаче. Там кой ни беше спомагателния глагол? Не, кой ни е спомагателния глагол в past simple? Хайде ще пиша шестица, на който се сети. Не сме го писали. Проверих си цялата. Как така не сме го писали? Сме го в четвърти клас. Ами нямам го. Еми нямаш го, защото това не ти е тетрадката. Какво питаш? Напротив. Ми did. Ми did. В past simple използваме спомагателните глаголи did и didn't. You called me, didn't you? She didn't study, did she? Present. Perfect. Кои ни бяха спомагателните глаголи в перфектните времена? Have, стига с това казвам. Have и has. В сегашно перфектно време, независимо дали е simple или continuous, използваме спомагателните глаголи have и has. You have finished, haven't you? She hasn't come, has she? They have been watching, haven't they? Когато имаме модален глагол, например, can. Естествено, че използваме него за опашчиците, да кажем can, will и така нататък. Пример, че с can. Can you... It's not a question. It doesn't start like a You question. can ride a bike. You can ride a bike. Can... What is... You can ride a bike. И какво ще имаме в опашката? Can you... Can't you. С will също се затрудняват учениците. Защо? Примерно, you Can subscribe. will You will help me. Haha, yes, that's a very good example. I like it. You will subscribe. You will subscribe. Angry emoji. И как ще довършим? Will you? Won't you? Want you. Абе, Пепе, какво ти става тай? Пепе is on Аз не fire. мога да те позная. Отиш ли са му промени мозъка? Тук отличника на групата. Две последни примерчета, които също се чудите. Когато имаме let's. Let's, какво значи let's? Ами, Нека. ни по принцип може също. Нека. Нека, или когато правим някакво Нега. предложение, като например, Let it go. като например, let's subscribe for Imagine School YouTube channel. So, let's subscribe. Doesn't. Will we? Близо си, Зори. Won't you? Don't, aren't we? Не. Will we? Нещо като will. Would. Should we? Shall we. Won't, не. Точно Да, така. won't you. Subscribe. Won't you. So, that was it. It's very easy. Много е лесно, нали? Yes. No. Yes, it is. Добре. И нека последно обобщим още няколко по-особени случая. Това са случаите, когато имаме modal verbs, модални глаголи, imperatives, повелителна форма, или let's. You can ride a bike, can't you? You will help me, won't you? Let's study, shall we? Join us, won't you? И хайде любимото ни с aren't I, перфектното изречение на... Госпожо, забравихте ми името, така ли? Беше I'm shocked. aren't I. Защо не ме поправите, като направя грешка? You miss we're kind of... You're crazy, aren't you? I'm not. Am I? You were at school, weren't you? You did your homework, didn't you? She's funny, isn't she? Е толкова ли е трудно? Добре. Това? Натисни една пауза. Няма пауза, госпожо.